Да ви снимам да играем една лапкоин игра, искате ли? Вземем един лапкоин от колата. Тримата ще се състезавате не за кортизол, а за новия Шошо Фреди. Вижте колко е сладък. Сега ще направим една игра. Който отговори първи, печели този лапкоин, окей? Как се нарича лапкоинът, който е един на партида? Трейдмарк. Правилно. Всяка една партида лапкоини има един различен и това е трейдмарк лапкоинът. И за това, Джино, няма да получиш този лапкоин, а ще получиш трейдмарк версията на този лапкоин. Интересното за този лапкоин е, че в една партида, защото ги печатам по супер много, реално са 3 трейдмарка, но са и трите различни. Този трейдмарк, виж го, виждаш ли го? Да. Ядосания трейдмарк и изненадания трейдмарк. Кой трейдмарк ще искаш да ти дам? Този. Изненадания? Да. И той ми е любим. Окей? Айде, чао! Чао, чао!